Здравейте на всички и добре дошли в Well Teens Gen Z Testimony. Днес ще говорим за психичното здраве, тема, която често е стигматизирана, но е толкова важна, особено за младите хора. Към нас ще се присъедини млад човек от Gen Z, с когото ще обсъдим защо дестигматизирането на психическите заболявания е от решаващо значение и как всички ние можем да допринесем за по-открит разговор за психичното благополучие. Заповядайте! Здравейте, аз съм Кари, на 18 години съм и съм от град Варна. Благодаря, че си тук. Като начало, можем да им кажеш защо смяташ, че психичното здраве е толкова критичен проблем за Gen Z? Смятам, че психичното здраве е особено важно за нашето поколение, тъй като именно през последните години започва да се обръща сериозно внимание на тази тема. Поради тази причина можем да твърдим, че ние сме първото поколение, което дава приоритет на психичното благополучие. Оценявам вашата честност. А какъв съвет бихте дали на някой, който се бори с психичното си здраве, но не е сигурен как да помоли за помощ? Знае се, че е трудно да се признае, че човек има нужда от помощ. Важно е да се помни, че много хора се борят с подобни чувства и не са сами. Може да се започне с разговор с близък приятел или роднина. Ако е необходима по-специализирана помощ, психолозите и психиатрите са обучени да слушат и да подкрепят. Не бива да се притеснява, това е напълно нормално и не означава слабост. С течение на времето човек ще се чувства по-добре. Благодарим ви, че споделихте толкова ценни прозрения. Ясно е, че психичното здраве е приоритет за Gen Z и се надяваме този разговор да насърчи другите да говорят открито за техните борби. Това беше Well Teens Gen Z Testimony. Очаквайте още дискусии по важни социални въпроси. Чао!